Добър ден, вие сте господин Христов, нали? Бих желал да се срещна с вас по отношение на една моя идея. Ела след изборите казах какво да направиш. Google Maps. Няма да ти разреши, слез долу и казвай къде какво е. Кмета казва да, по принцип ние казваме къде можеш. Да. Не може да ти дадем място на центъра, да разполагаш или... Разбрах от вас. Ами тогава не ни притеснява човека. 100 пъти казваме едно и също. Човек. Съгласявам се. Аз бях готов и да направя дарение за общината, да помогна с каквото мога. Това Извади 3-4 варианта. Това е с което мога да съм. Извади 3-4 варианта. Особен в момента. 3-4 варианта извади и това не го мисля. Правим му документите и така. И после той през касата ще мине там да внесе нещо, което... Той е готов направо да иде към... Правете го. Добре. Добре. Просто е така. Така, добре, дай на неговото име да го издадем той нещо и... Да, ма той дали фигурира? Още да се оправя. Да, Тъй, пиши перкулер. Перкулер, защото се плаща. Да, естествено. И колко си на месец и така. Така, колко седме, 5 квадратни метра от 01.08 теле. колко парички? Минус 3, да? 3. Какво? 3000? 3000. Той сега се обърне, че се върне, защото той пазарата е... Батут. Това всичко точно? Да, абсолютно. Хубав и успешен ден желая. Трици са в касата, всичко е наред. Исках много да я благодаря, защото наистина искам... Казихте нагоре. Там има една голяма кутия, желязна, не е наша. Така. Значи по уличното осветление, които са направили като на тази пътека, която е като улица, малката, където е долу и нагоре. И там трябва да има един контакт, който е директно на... Контакт е директно на стълба. На стълба на лампата. Да. Така. На осветлението, за хранене. То е захранен, мога направо да го използвам. Да, направо да го изсложиш. Шефа му пита за контакта, включен ли е? Включен е. Да. Благодаря ти, се го вкъщи. Чой. Да отивам. Че е там, той трябва да е включен. Беги. Бесен съм. Ега ти измамника, той е кмет. Отидох до кметството да платя наема и се оказа, че ме няма в системата им. Нямаме! Разпитах тук-таме после и се оказва, че трябвало да има някаква схема, някаква комисия, която да ме одобри. Нищо подобно нямаше. Изсипах 3000 лева в някаква каса с някаква жена по разпореждане на кмета. Документ никакъв не дадоха и сега няма нищо.
Прецакан съм. За капак и ток няма. Ето го някакъв измислен контакт към някаква улична лампа. През деня ток няма, защото лампата е улична и не работи. Работи само вечер. Те се изгавриха с мен. 20 дни стоя на 35 градуса денем до вечерта, а вечер приятел пази батута, понеже нямам дори пари да си позволя нормална охрана. 100 пъти ходих да го търся този Ахмед и Христов и Марчев, но все ги няма. Или са в отпуска, или са много заети. Сега как да си върна парите? Как ще продължа да следвам? За какво изобщо реших да оставам тук в България? Само измамници около нас, само мошенници. Не знам кой път да хвана. Но аз няма да оставя нещата така.